Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си инсталирате Майнкрафт, т.е. не Майнкрафт, хак за Майнкрафт. Пишете с главни wizardhacks.com. Влизате тук. После тук пише Майнкрафт, не цъкате върху него, когато насочите мишката върху нея, то се виждат тук и си избирате хак за коя версия. Аз ще ви покажа за 1.7.8 и 1.7.9. И си избирате един як хак от тук. И трябва да видим. Yo, what is up? World's best Minecraft player, Wizard here with the Minecraft 1.7.9. Through, twerking up and down, back, forward, left, and right. All the way back to Ben Roberts Miley Cyrus. 1.7.2, Hack Client Reflex. Hey, so the Minecraft client, there is a download link in the description if you feel like a ball. Този е твърде труден. Ето Nodus 1.7.8, 1.7.9. Цъкате Download. Трябва да изчакате. Изчакайте. После цъкате в Click Here to Continue. Пак в него Please wait 8 секунди пишете. И малко ще се забавим. Така. Тук се цъка, но не ми отваря програмката. Ето сега ми отвори. Готово. И тук пише Please wait 5 секунди и Skip ads давате на Download. И тук има един от двете, избирате си и цъкате върху избрания
И аз да речем ще избера този. После трябва да изчакате 5 секунди и давате на Skip Ad. Чакайте това да се запълни и Download 100% тук показва и готово. Щом хакът е инсталиран, да изчакаме още. Щом хакът е инсталиран, цъкате тук, за да покажем местоположението му. Трябва да изчакаме зеления да се запълни до тук, за да се появят с другите програмки, които съм свалил, и ще потърсим хака nodus.zip 37.1 мегабайта. Трябва да видим колко минути е станал видеоклипът. Да. И ми ще стопирам, ще направя пауза на видеоклипа, докато се запълни. И пак сме тук. Тук има много програмки. Nodus е тук. За да го направите по-лесно, първо трябва да го извадите в работния плод. После излезте от всички програмки, които сте направили. Пишете тук процент app data процент, т.е. процент. Влизате в Minecraft папка, после Stats. Не, беше Stats. Версияс. Влизате в Версион. Цъкате тук. Не е това. Пак да излезем на началното. Копирате и тези две, а не тия две програмки. Правите една папка и да я наречем хахахи. Няма много време. Копирате тия програмки и ги премествате в папката, която сте направили. После премествате папката в Version и... не, изчакай, направих името на папката грешна. Трябва да я преименувам на Nodus. И го премествате тук. Но трябва да изтрия този Nodus, който имам. И правите
После излизате от всички тия неща. Влизате в Майнкрафт. Пишете си името. Тук ето ги всички. Тоест всички версии. Ето го и нашето, което сме сложили. Правите хозуни. Тоест не хозуни, а изчакайте. Сгреших. Направих хозуни вместо едно нодус. Аз съм Рексасил, който прави видеоклипи. Ето го и нашето. Не, това не е нашето. О, не се е сейфнал. Трябва да проверим. Виждате. Версион. Излязъл без да искам. Процент app дата. Влизате в версион. Махате тази папка. Дали има нодус? Влизате в нодус и копирате тия папка стримта си. После правите създай и папка кръщането на нодус. Ако го покръстите на други имена, няма да се получи. Копирате тия, поставяте го и тук. После поставяте нодус тук и влизате в Майнкрафт. Ето го и нодус. Тъкате play. И ето нодус. Single player. Всичките неща са тук. Multiplayer. И това беше всичко от мен. Рексасилията. Ако сте успели вие, моля абонирайте се.